Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе из мертвых, смерти не смерть поправ. Исус ти во гробе живот даровав, и нам дарова живот вечный, поклоняемся Его тридневному воскресению. Аминь. Аминь. Честит празник, драги отци, брати и сестри, по време на светата Светла Пасха празнуваме паметта на света великомъченица Ирина, на която преди няколко години тук поставихме малък прекрасен храм и почнахте да четете за нея. Да добавя и аз, значи тя е живела първи век, била е дъщеря на управител на град Мигдон и имала е учител, който е преподавал науки, но той е бил и християнин. Нейните родители са били езичници, те не са знаели, че този нейният учител е християнин и той по край другите науки е учил на християнската вяра. И тъй като той бил човек духовен, това, което е казвал, той го е говорил от душа и сърце и тя е повярвала силно в Господа. В това време вече тя е достигнала възраст, че родителите са решили, че трябва да я омъжат, но случило се едно чудо. Веднъж в нейната стая през прозорец са влезнали последователно. Долетял е гълъб с маслинено клонче, след това орел с венец, след това врана с малка змия. И Апелион, нейният учител, и обяснил, че гълъбът това е признак на нейните добродетели, чистота, смирение и кротост. Маслиното клонче това е благодата, която тя ще получи след като се приеме свето кръщение. Орелът той символизира нейната победа над страстите и греховете, и венеца също, а враната с змийчето, това, че дявола ще я бори, ще се бори с нея, ще я изкушава и ще й причинява страдания и мъки. След което тя с тия апостол Тимотей е кръстил, той е един от 70-те апостоли, ученик на светия апостол Павел. И тогава вече тя първо се опитала да накара своите родители да повярват. Баща й в началото се отнасял благосклонно, след което е почнал много строго да иска от нея да се поклони на идолите. И когато тя категорично се е отказвала, веднъж той е вързал и е хвърлял под копитата на разярените си коне, но те не са е докоснали, а един от конете се е обърнал към него и го е стъпкал и убил. Тогава света Ирина се е помолила за своя баща, Господ го е оживил и той със своята съпруга са повярвали. Той се отказал от това да бъде ръководител на града, отишъл е в свое имение, където е живял по-християнски. Дошъл е през това време света Ирина е преповядвала на всички християнската вяра. Много хора са приемали вярата. Дошъл е нов управител, който отново се опитал да я подложи на мъчения. За 10 дни се е хвърли в един дълбок ров, пълен с змии и нечисти животни. Не са й давали храна, но ангел Господен я е пазил и е носил храна. След 10 дни тя се е явила още по-светла и по-прекрасна. Това чудо също е подействало на много езичници да ви приемат вярата, но мъчителя е останал заслепен, след което той е казал: нека твой Господ покаже своята сила. Тогава действително е буря, страшна буря, гръмотевици. Много от мъчителите са загинали про това природно бедствие. И хората тогава са изгонили този управител на града от техния град. Света Ирина е проповядвала в този град, проповядвала и в други градове.
и на други места тя е подлагана на мъчение, но трябва да кажем, че Господ я е пазил невредима. Има мъченици, които Господ действително, колкото и да са го мъчили, ги е пазил невредими. И накрая тя отишла в град Ефес, където Господ е известил, че е дошло време да премине от този свят в вечния живот. Тя е наредила да я затворят в една пещера, влезнала в една пещера, сложили с един огромен камък и след 4 дни, когато са отворили пещерата, нейното тяло не е било там. Значи Господ го е взел и го е пренесъл. Ето това е паметта на света великомъченица Ирина. Слушах една проповед на блажения митрополит Онуфрий на Украина. Тя беше за неделята на разслабения, но в случай той разказа, искам да го кажа, много интересен случай. Веднъж той е изповядал в Троицке, Сергиевата лавра и изповядала се при него една жена, възрастна жена. Той казва, че обикновено възрастните хора търпят беда, защото обикновено няма кой да се грижи за тях. Много пъти те остават самотни. И тази жена му е казала, че не знае как да постъпи, защото има 3 семейства, които я канят да иде, да й помагат и да я гледат. Тогава той е разпитал, тя се оказа, че тя е девица. И оказа, че тя цял живот се е грижила за бедни, болни и възрастни хора. И ето вижте, Господ настрани за тия нейните грижи и е пратил, че не едно семейство, а 3 семейства са искали да се грижат за нея, защото тя цял живот се е грижила за болни, бедни и възрастни. Честит празник! Христос воскресе! Воистина воскресе!